Стефан Игнатов да заповяда в паркура, да се движи на ходом, без да пречи на състезателят вътре. Дитко може да стартира. Голдан Верик и Диан Попов се насочат към първо препятствие. Добър скок. Ездачът много бързо трябва да си прекъде и траекторията. Времето за реакция е малко и воденето на коня трябва да бъде бързо, акуратно и с точни намеси. Остър завой към този оксър. Перфектен скок. Диан се насочва по диагонала към препятствие номер 4. Скосява максимално завоя, поддържа високо темпо от препятствие номер 5. Завой към него и успешно преминава. Успешно преодолява и шесто препятствие. Пробен скок на Стефан